Здравейте, момчета! Аз съм Мак Ергенова, вашият любовен консултант. Както знаете, най-хубавите неща са простичките, а тук ще откриете много от тях. И тази година опитите ви да намерите любовта ще бъдат също толкова неуспешни, колкото и корекциите на повечето участнички. Утре луната ви ще бъде в Риби. Демек, Виктор, на твоята среща отново ще гледаш като шаран, а Мартин, ти ще си мислиш, че си хванал златната рибка, но всъщност ще останеш с просто скумрия. И все пак звездите ще бъдат по-благосклонни към Мартин. Виктор, при теб ситуацията ще бъде като опашката пред местни данъци. Дълга и отекчителна. Аз съм тук и ще ви помагам както мога. Макар че ще бъде по-лесно да накарате жителите на Шри-Ланка да използват туалетна хартия, отколкото да накарате някой от момичетата да се омъжи за вас. Успех и до нови срещи!